Ох, този човек сега ще плати, за което щеш да ми стори. Но не мога да го победя самичък. Затова ще трябва да тренирам, защото съм твърде слаб. Затова реших да се запиша на бойни изкуства при това доджо. И да носен сега да ме приеме. А, ето го там. Но той защо се смее? Ебать, е като птица! О, о. За каква птица ми А, говориш, бе? Видях една птица. Бе, А, то е много а прост. защо си тук? А, о, велики сенсей, може ли да ме обучавате на вашето бойно изкуство, моля ви? Но защо да те обучавам? Ами има един много зъл човек, който направо ме боли на душата, когато не е наказан. Аз искам да бъда неговото наказание. Ясно. Добре. Харесва ми твоя боен дух. Първо, ти трябва да се докажеш. Добре. Но Добре. как? Как? Следвай ме и ще разбереш. Добре. Ах, Какво трябва да правя сега, велики сенсей? Така. Опитай се да ме удариш. Но това ще бъде лесно. Уоу, what? Уоу. Но как си толкова бърз? Как си толкова бърз? Не мога Хайде да... де. Нали викаше, че е лесно? Уоу, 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 уоу. Но как? Ударихте! Добре, с тия толкова игрички. Оу! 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 Ах, Това заболя много. Добре. Виждам потенциал в теб, но ще ти трябва доста тренировки. И то доста. Горе-долу колко... Но ти си много велик. Ти си най-великият сенсей на земята. Можеш да направиш дори най-слабия, най-силния, нали? Има и по-велики от мен, където О, аз съм се обучавал като дете. така ли? Къде си се обучавал, велики сенсей? Горе в планината, ето някъде там, има едно доджо. Там съм се обучавал като дете, още от 10 годишно малко хлапе. Добре. Но минимално тук трябва да се тренираш една цяла година. Добре, значи трябва да стана... За да стана силен, трябва да тренирам цяла година при теб, така ли? Точно така, момко. Добре, сега какво трябва да правя? Ами, почини си, защото тази форма, те ти трябва почивки и то доста. Добре. Така, статът е там отгоре, но седиш там, ти трябва да минеш по ето това доста трудно препятствие. През За да това трасе стигнеш. трябва да мина, така ли? Точно така. Добре, изглежда ми лесно. О! Ау! О, не. Направих го, бе, изи. Най-накрая. Ах, Сега какво? Добре, стаята че е тук. Вай, какво голямо легло. Това е с твоите размери. Може да е малко тясно за тебе. Викаш за човек с моите размери, може да ми е малко тясно, така ли? Точно така. Ами, добре. И утре ще, ще искам доста тренировки от теб, защото нали, това трябва да се спадне. О, добре, разбирам. Добре, до утре предполагам. Добре, до утре. Добре. Стана сутрин сега, какво ли трябва да правя? Оу, Ти накрая се събуди, момко. да. Така. Знам, че на теб ти трябва доста храна, така че тук има колкото искаш. О, храна специално за мен. О, Да. даже има и чай.
Точно така. То малко пише, че направено. То пише, че е мед, братле, ама да приемем, да приемем, че е чай. Така. Виж ли онова цвете там? Кое цвете? Ето онова там. Да. Отиди до него и го помериши, защото това дава добър късмет за тренировките. Окей. Некултурник. Аааа! Добре, помириса го, сега какво? Така. Първата ти тренировка е да дигнеш тези 500 кг. Ама аз не мога. Аз не мога. Опитай се, опитай се. Не мога. Ах, добре, не се справи с това. Ще направим лек спаринг. Оу. Добре. Така, отивай в оня ъгъл. Нека да видим твоите умения. Давай. А! Добре, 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 предавам се, даже изкъртихме малко земята. Чакат ли, чакат ли ме, чакат ли ме още дълги тренировки? И питаш. Добре. Ах. А те ти трябва доста храна. Тук няма... Ах. Добре, с тези килограми и с това коремче ето тук, може и поне 5 набиране. Добре, след време. Щупих си краката. Но бак. Този, абе, сенсей, А, това, този чай вълшебен ли е? Не, това просто е един специален чай, направен от мен. Специален чай? Да. Добре. Така. Направи 100 набирания. Ау! Добре. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Добре, не мога повече. Не мога. Какво да правя малко? Не знам. Трябва ти и то повече тренировки, защото в тази форма и всеки може да те победи. Добре, разбрах, както и да е. Чакат ли ме много дълги тренировки? Не ли бе? Ох. Добре, да се захващаме. Още един ден тренировка. Леле, на какво ли ще ме научи сенсея днес? Нямам търпение да разбера. На тия съм станал много добър. Така, но къде? Ето го сенсея. Ей, сенсей! Ей, ученико! Добро утро. Добро утро! На какво ще ме научиш днес? Гледай се очидете! Добре, гледам. Хаме! Уау! Това се остава доста енергия. Как направи това? Вземи този талисман. И Но какво беше това? Какво беше това? това е техниката, наречена Камехамеха. Как става? Така, заставаш тук, фокусираш се върху опонента. И когато го усетиш, че идва в теб, просто крещи Камехамеха! Добре. Камехамеха!
Ти го направи от първия път. А, а. Това... Браво, момко! Добре ли се справих? И не ли ме питаш? А, Това беше блестящо. Аз си мислех, че даже нямаше да успеш да го направиш, но ти го направи с лекота. а. О, супер. Но с този Но, талисман мога да правя всичко, така ли? точно така. Добре, нека тествам нещо върху това пиле. Чакай, искам да тествам нещо върху това пиле. Оу! Много добре, много добре. Как направих това? Уоу! С талисмана получаваш тези сили, които са вътре в теб. Камехамеха! И Много се изморих. да, това умение, наречено Камехамеха, изтощава доста енергия от твоето тяло. А това, което направих току-що с пилето, как се казва? Има или аз си го измислих самичък? Светкавица. Тоест, аз ли съм го измислил или не? Не. О, демит. Ако го бях измислил, аз щях да го нарека Final Flash или Final Shine Attack или нещо подобно. Ето, даже и аз го мога. Уоу! Добре, това е много готино. Добре, аз съм доста изтощен от тази тренировка. Но, благодаря ти. Знаеш ли какво? Ще се опитам пак един последен път да направя Камехамеха. Давай, дете. Камехамеха! Блестящо. О, не Мисля, мога повече. че ти си готов. Готов за какво? Но минали са само няколко месеца. Не мисля, че съм готов за такова нещо. Не мисля, че съм готов с моето... Готов си и още как. Значи ми казаш, че за няколко месеца успях да се справя. Точно така. И ми казваш, че мога да Гарантирано. се... Казваш ми, че мога да се пия вече с трите къта! Точно така. Търпение да победя трите къта. Чакай. Трите къта? Да? О, не. Какво? Този човек трябва да бъде сражен. Защо? Какво е направил? Той уби сина ми. Какво? От колко време се опитваш да го намериш? От 20 години. 20 шибани години. Вай. Аз мисля, че знам къде живее. Ти трябва да го сражиш. Моментално. Аз ще Той го сража. трябва да се плати. Аз ще го сража. Да ти кажа ли нещо? Какво? Аз знам къде беше старата му къща, но вече не знам. Защото в неговата къща той ми каза, че поне от това, което аз видях, защото малко е сложно за обяснение, но видях в бъдещето и той се премести. Той се премести. Всяка нощ след моето видение, сънувам сънища и все сънувам него, все сънувам трите къта. И от тези сънища разбрах, че той се е преместил и живее някъде натам, надалече в планината. Планината? Да, някъде много, много надалеч. Но... Слушай, Монко, ти си единственият, който може да го сражи. Но не можеш ли ти да го сразиш? Не. Аз вече съм стар. И не мога да кажа, не мога да правя такива неща вече. О, вече не си билднат за това. Точно така, Монко. Добре, сенсей. Благодаря ти. Днес ще си почина и утре рано сутрин ще отида да го намеря. Почини си добре, защото утре идва една болезнена битка срещу трите къта и той ще си плати за това, което е направил. Да, сенсей. Чил.
Отивам. Готов съм. Днес ще победя трите къта. Ето го сенсеят. Ей, сенсей! Хей, мамка! Аз съм готов. Готов съм за битката срещу трите къта. Вярвам в теб. И няма да се откажа срещу него. Така е. Но, преди да отидеш, вземи този чай. Твоят вълшебен чай? Точно така. Но Не защо? само, че е вкусен, но и дава специални сили, където правят по-силен. Така ли? Точно така. Значи трябва да го използвам за спешни случаи, така ли? Точно така. Добре, благодаря ти, сенсей, ще го имам на предвид. Отивай. Сега слънцето изгрява. Еми добре. Време е да го намеря. Време е да си плати. Така е. С Богом, сенсей. С Богом, ученико. Добре, почти съм сигурен, че трите къта живее някъде тук. Но... къде ли? Какво е? Това той ли е? Той как левитира? Ей! Трите къта! А? Кой си ти? Няма значение кой съм. Единственото нещо, което има значение е, че аз знам кой си ти. Ой, нека ти кажа нещо. Аз намерих конусът. И сега знам, че ми завиждаш. И искаш да ме убиеш. И също знам, че уби синът на моят сенсей. Това няма да ти се размине без битка. А? А? А! Но той къде отиде? Не си познал, братле. Шт, оп. Ей, горката кокошка. Но той аз опитам. Разкарай се. Ау! Този да не метна блоковчета по мене. Този пичага метна блокове по мене. Той какво прави? Леле, трябва да внимавам, че този пичага мята блокове. Ей! Спри се, бий като мъж! Този път няма да стане. Аз се заклещих. Чакай, трябва да се измъкна. Ето те. Трябва да се пауъръпна. Трябва да се пауъръпна. Ела ми, къде си? Пак отиде под земята този. Пак отиде под земята този кравар. Къде си, бе, страхливец? Къде отиде? Трябва да го издебна. Но къде ли отишъл? Мале, само дано да не мята блокове по мен. Само дано да не мята блокове по мен. Моля те, не мятай блокове. Мале, това мята блокове. Ужас. Защо тези блокове болят толкова много? Разкарай се от мен. Представи да ме закопаваш под земята. Аз ще намеря конуса и ще бъде само за мен. Не! Не, този е твърде силен. Добре, това ще бъде твоят край. Фокусирам се върху таргета. Фокусирам се. Камехаме. Къде си научил тези работи? Моят майстор. Моят майстор ме научи. Късметлия си, че този блок те защити.
Не, отново. Камехамеха! Ще ме дразниш с това! Аз не мисля, че ще се справя. Аз не мисля, че ще се справя. Той просто е твърде силен. Чакай малко. Аз имам каквото ми е необходимо. Аз имам специален чай на моят майстор. О, да, усещам неговата мощ. Ей ти, трите къта, ела ми! Ела ми! Сега ти си свършен! Благодаря ти, майсторе. Благодаря ти, сенсей. Благодаря ти, че ме научи на всичките тези неща. Нямаше да се справя без теб. Конусът е само мой! Езве, справих се. Сега трябва да отида до сенсея да му кажа хубавите новини. Не за дълго! Пак ли ти? Но как? Как успя? Как успя? Иде! Той как успя да имитира моите техники? О, не, той ме надуши. Аз няма да бягам. Къде отиде? Къде отиде? Умри! Камехамеха! Добре, време е да приключваме с това. Камехамеха! Рибозо. Този път наистина умря. Този път победата е моя. Той е свършен. Ами конусът е мой и всичко завърши щастливо. Кажа на сенсея! Сенсей! Сенсей! Но... Ти си жив? Да! Разбира се, че съм жив! Аз се справих! Убих го! Убил си го? Да! И обаче знаеш ли той какво можеше да прави? Човек, той буквално можеше да взима блокчета от земята и да ги мята по мен. Интересно. Значи той имал талисмана на земята. Как го е взел? Не знам. Аз на слънцето ли имам? Точно така. Много яко. Ами, добре, аз мисля да остана при теб. Да си живеем заедно и да ставам все по-силен и по-силен. И ще бъде супер! Харесвам енергията ти. Да. Ами добре, айде да се прибираме и да ядем. Защото съм гладен след тази голяма битка. Добре. Викаш ти за хора с моя размер, хеле, че съм гладен. За човек с моя... Разбира се. Аз умирам от глад! Добре. Той ти умираш от глад, май. Тренирах цял ден. Да. Чувствам се страхотно. Заслужиш си почивката. Бе. Ами добре, сенсей. Аре, ти си почини, защото и ти явно си тренирал днеска. И
Не знаеш как да контролираш тази мощ. Така е, все още не мога, но ще се науча с времето, де. Това не знам Ясно. какво стана. Добре. Чао. Чао. Какво беше това? О, но какви са тези звуци? Какви? О, добре, стига, какви са тези звуци? Толкова е късно, не знам къде отивам. Къде е сенсея? Чай, сигурно се е в стаята. Сенсей, добре ли сте? Не се чувствам добре. О, какво беше това? Какво беше това? Пак се случи. Накрая. Селих се в това тяло. Какво? Кой си ти? Кой си ти? Какво? Сенсей, това ти ли си? Замръзни. Не мога да се движа. Аз съм твоя най-голям кошмар. Който ще видиш. Но какво става? Сега, като има мощ на твоя любим сенсей, аз ще разруша всичко и всички. Не, защо? Защо го правиш? Защо съм злодей, разбира се. Но защо си злодей? Но това няма голямо значение, нали? Важното е, че си злодей. Камехаме. Докъде са ми силите? Камехаме. Безполезно. Така. Твоя любим сенсей. Той беше мой брат. Какво? Точно така, мой брат. И защо го Той беше талисмана на семейството. И те се интересуваха за мен. Само за него. Заради неговите бойни изкуства. И сега аз съм в неговото тяло. И аз ще бъда неуязвим. Какво? Ще си платиш за това. Ще си платиш за това. Трябва да Точно така, избягам. бягай. Ще си платиш, чуваш ли? Ще си платиш.